6 концепции за интегрирано регионално развитие с участници от област Варна са преминали първият етап на оценка и продължават на следващ етап за финансиране по програма Развитие на регионите, съобщиха от областният информационен център. Стойността на заложените в тях проекти е за над 50 милиона лева. Част от концепциите се изпълняват съвместно с общини от други области от Североизточна България, а една е на Министерството на вътрешните работи, но сред целевите и обекти е сградата на Варненската дирекция по пожарна безопасност. Най-обемна е концепцията на община Варна в партньорство с общините Аксаково и Шабла и други институции. Тя включва 12 проекта на стойност над 40 милиона лева. Обектите, които са, може би, с по-голямо значение, ремонт на летен театър, купуване на медицинска апаратура, Шокаров канал, който е на територията на Техническия университет, и различни обекти в Аксаково и Шабла, които ще се реновират. Включена е и детска градина в концепцията на Варна за ремонт. Този метод за кандидатстване за евросредства се прилага за първи път в България, обясниха от областният информационен център. Така е направено според Закона за регионално развитие. Така е заложено във всички програми, които са изпращани към Брюксел в новия програмен период. Това е начин на работа. В Европа работят отдавна с такива интегрирани териториални инвестиции. Идеята е тук да се обхване един сектор, той да, всичко, което касае него, да бъде да получи средства и да се види реалната инвестиция, не разпръсната на много места, а концентрирано в интегрирани териториални инвестиции. От областният информационен център ще организират разяснителни кампании за концепциите по места или онлайн. Първите срещи са на 6 март в Дългопол. За концепциите вече са налични и онлайн анкети, в които гражданите могат да дават своите мнения, забележки и препоръки.